Скъпи приятели, заповядайте тази събота, 13 април, от 11 часа в Военен клуб София, зала тържествена, на обществено обсъждане относно новата стратегия за детето. Ще зачекнем важни теми, като например какво е детско правосъдие и какви рискове крие при внедряването му в българското правораздаване. Какво е детско всеобхватно ранно сексуално образование и дали то е изцяло премахнато в новата стратегия за детето. Или по-скоро е скрито измежду многото термини без дефиниция. Защо всички български институции таргетират многодетните български семейства като рискови? Тези и други важни въпроси ще бъдат дискутирани и на тях ще бъде отговорено от адвокатите Владимир Шайтанов, Виктор Костов, Давид Александров, Иглика Иванова и Иван Вълков. Това събитие се осъществява с подкрепата на фондация Нашия дом България и Сдружение Род Интернешнъл. Аз лично бих зачекнал темата относно задължителното вероучение в училищата. Защото много е важно децата да израстват с най-висшия морален връх в учението на нашия Господ Исус Христос. Тогава ще знаем, че те имат ясни ориентири за морал и ценности. 13 април, събота, 11 часа, Централен военен клуб София. Очакваме ви!